Здравейте, колеги! Днес ще ви презентирам новия клавир на Korg PA600. Клавирът е много удобен за работа. Korg са се постарали върху дизайна на самия клавир. Лесен е за работа, удобен за свирене. Чете информация от всички серии на PA, но иска лигуриране. Клавирът чете семпли, но не могат да се правят семпли на него. Едно от предимството му е, че на дясна ръка е изкарано портаменто, което улеснява още повече свиренето. Искам да благодаря на моя приятел и колега Яник, който ми помогна за реализацията на тази информация и за доброто звучене на сета. Всички стилове са изтропани лайв от самия него. Предлагам да чуете и да видите всичко това.
Thank you.